сянката на случилото се силно земетресение в Турция, реших да направя едно видео в стил ледниковите периоди, ако сте го гледали, и да ви разкажа малко повече информация за случаите, в които земята под краката ни се люлее силно. Как се получават земетресенията? Какви видове има? Могат ли да бъдат предсказани? И най-вече, какво да правим, като стените пред нас започнат да се клатят? Останете до края на видеото. Структура на Земята. За да разберете напълно земетресенията, трябва да върнем лентата малко назад. При формирането на Слънчевата система, Земята е била огнена топка от разтопена скала с температура от около 2000 градуса. С течение на много милиони години, повърхността е изтивала и се е оформила земната кора, на която всички ние живеем. В наши дни тя е дебела между 8 и 40 км. Под нея обаче все още има дебел слой течна скала, известен като мантията, която е в постоянно бавно движение. За да устои на различните налягания и движенията на течната мантия под нея, земната кора се е разделила на огромни плочи, известни като тектонски плочи. Тази нестабилна течна основа ги кара да са в постоянно движение, а на местата, където се сблъскват, се натрупва налягане и се получават разломи. Това е нарушение на целостта на земната кора. Какво е земетресение? Най-просто казано, земетресението означава разклащане на земната повърхност. Сигурен съм, че много от вас са го изпитали и не е едно от най-приятните чувства. Когато налягането във въпросните разломи се натрупа до толкова, че скалите вече не могат да издържат, те се пропукват и се разместват. Именно това триене между тях е причината земята под краката ни да се тресе. Около мястото, наречено епицентър, земетресението се усеща най-силно, а сеизмичните вълни намаляват колкото по-далече сме от него. Така, например, ако земетресение с 3,5 степен по Рихтер удари Пловдив, в Пазарджик то също ще бъде усетено, само че по-слабо, а хората в София може дори да не го забележат. Реално, всеки ден по земята се случват около 55 доловими земетресения, а иначе има стотици, които само чувствителна техника улавя. Има обаче такива, които са силно разрушителни, което ни води към следващата точка. Сила на земетресението. Когато дадено земетресение мине определена сила, започваме да чуваме за него по новините. Но как всъщност да знаем колко силно трябва да бъде дадено земетресение, за да бъде определено като силно? Тук идва така наречената скала на Рихтер. Тя показва енергията на земетресението, или така нареченият магнитуд. Изобретена е през 1935 година от американския учен Чарлз Рихтер и вече е приета в целия свят. Скалата му първоначално е деветобална, т.е. силата, или по-скоро енергията на земетресението, може да стигне до девета степен, но технически няма ограничение. Затова и чуваме, че има земетресения от 9,1 или пък 9,5 по Рихтер, които обаче са изключително редки. Десета степен и нагоре се счита за глобална катастрофа, засягаща всички континенти. По новините винаги съобщават магнитуда в епицентъра на земетресението. Ето как най-лесно може да визуализирате нещата. Представете си сега, че земетресението е една електрическа кружка и нейната сила е, да кажем, 50 вата. Това е магнитуда на земетресението. Колкото по-далеч сме от нея, толкова по-слаба става светлината и, съответно, силата на земетресението намалява. Как го усещаме ние хората? Да кажем, че на 30 км дълбочина става земетресение и в епицентъра си е измерено 8 степен по Рихтер, което си е много сериозно. Разрушение обаче няма. Защо? В Турция беше 7,7 по Рихтер и вижте колко сгради се срутиха. Тук се намесва и друг термин – интензитет, който между другото доста често се бърка по медиите.
Въпросното земетресение отделя енергия като за 8 степен по Рихтер, но е дълбоко, по-продължително е и е на място, което е с меки песъчливи скали, които убират остротата му. Интензитетът дефинира как земетресението се усеща на Земята и тук влиза скалата на Меркали, която е 12 степена. Тя казва и тук ще цитирам. Трета степен е слабо и се усеща само от някои хора, които си почиват. Шеста степен вече е силно и се усеща от всички. Както сигурно забелязахте обаче, тази скала е малко субективна. Затова по новините и официалните научни издания си предпочитат Рихтер, защото цифрата там се получава през точна формула. Разликата между хипоцентър и епицентър. Когато кажат, че дадено земетресение се е случило на 20 км дълбочина, то това означава, че земните пластове са се разместили доста далеч под краката ни. Това е така известният хипоцентър, мястото на зараждане на сеизмичните вълни. Епицентърът на своя страна се намира на повърхността, директно над хипоцентъра, и там земетресението се усеща най-силно. Как се измерват земетресенията? Силата на земетресението се измерва благодарение на уред, наречен сеизмограф. В миналото те са били просто едно махало с игла напоена с мастило и хартия отдолу. Когато земята се разтресе, махалото започва да чертае по хартията. Днес сеизмографите са модерни и разчитат на електромагнетизъм. Да не споменавам, че са и далеч по-точни. Най-новата технология си е дигитална, с отдалечени датчици, които предават данни на компютър. Най-старият сеизмограф е от 132-та година в Китай. Той се състоял от ваза с няколко топки и показвал в коя посока се е случило земетресение. Така китайските власти знаели на коя посока да пратят помощ, преди да е дошъл вестоносецът. Видове земетресения. Земетресенията, които усещаме, могат да бъдат хоризонтални или вертикални. При хоризонталните, земята под краката ни се мести настрани, а при вертикалните – нагоре и надолу. Хоризонталното земетресение се счита за по-опустошително, защото при него са наблюдавани повече срутвания на сгради, пък и там се получава така нареченият къмшичен удар. Има и други типове земетресения, като вулканични и такива, които могат да се случат под вода. Подводните са особено опасни и често причиняват вълни цунамита, като тези, които удариха Япония през 2011 година. Можем ли да предскажем земетресение? Ако някой ви каже, че може да предскаже земетресение, то той не използва наука. И това са думи на водещи сеизмолози. Теоретично, за да предскажем едно земетресение, то ние трябва да знаем точното място, на което ще удари, както и магнитутът му. Единственото, което ние хората можем да направим, е просто прогноза за бъдещо земетресение. Но периода от времето, в който то ще се случи, може да бъде от няколко десетилетия или дори столетия. Имаме опцията да засечем зачестили леки трусове, но трябва да знаете, че всички земетресения започват по един и същ начин, независимо дали те ще се превърнат във втора или пък в осма степен по Рихтер. Затова няма как да предскажем дали следващото такова земетресение ще е много силно или лека по лека ще отихнат, както се случва в повечето случаи. Усещат ли животните? Възможно е животните да усещат предстоящи земетресения, но това е или непосредствено преди тях, или до ден-два максимум. Наистина е наблюдавано, че животните започват да се държат различно и странно. Има една история, която разказва, че през 373 година преди Христа, в гръцкия град Хелике, всички животни, включително змии, плъхове и невестулки, напуснали града, броени дни преди да се случи опустошително земетресение. Подобни странни действия на други животни са наблюдавани през годините, като например кокошки, които спират да снасят яйца, пчели, напускащи своите кошери в паника,
и дори нашите домашни любимци, които се наблюдават да вият, лаят или пък скимтят без причина и да показват неспокойствие. Такъв четирикрак приятел бе наблюдаван преди земетресението в Турция и Сирия и обзе социалните мрежи. Дали всъщност не е искал да предупреди за бъдещето? Това странно държане може да се обясни по няколко начина. Първият е усещане на странни вълни и вибрации, които ние хората не засичаме, може би да е промяна в електрическия заряд на въздуха или предметите наоколо, или дори газове изпуснати от земята преди земетресението. Най-силните земетресения в историята по магнитуд. За съжаление, едно от най-силните земетресения в историята се случва на 22 май 1960 година, град Валдивия с магнитуд от 9,5. Продължило е цели 10 минути и е предизвикало след себе си цунамита с височина от 25 метра. Второто по сила се случва в Аляска през 64-та и е 9,2 по скалата на Рихтер. Но тъй като е в безлюден район, няма жертви. Третото по сила, откакто се води тази статистика, се случва през 2004 година в Индийския океан, близо до Индонезия, и е със сила от 9,1 по Рихтер. То предизвиква масивни цунамита, които взеха стотици хиляди животи. Най-смъртоносните земетресения. Изобщо не е нужно едно земетресение да е 9-та степен по Рихтер, за да е опустошително. Така, например, най-смъртоносното е 7,6 по Рихтер, но взима 242 000 жертви през 1976 година. Второто в тази черна категория е в Хаити през 2010, когато 7-та степен взима 230 000 човешки живота. За третата позиция имаме съвпадение и по сила, и по смъртност. И това е земетресението в Индийския океан, което взима 225 000 жертви. Най-активната зона. Най-силно активната зона е по ръба на Тихия океан, наречена още Тихоокеанския огнен пръстен, където се случват около 90% от земетресенията по света. Япония е една от страните, които почти ежедневно е разтърсвана, но повечето земетресения изобщо не стигат силата, за да може хората да ги усетят. Там строителството е с много строги антиземетръсни изисквания и сградите са добре подготвени. Какво да правим по време на земетресение? Преди време, като ходих на училище, си спомням, че постоянно имаше упражнения за безопасност при бедствие. Не знам сега как е, може да ми кажете. Едно от тези упражнения беше, когато учителят извика земетресение и всички ние трябваше да се крием под чиновете, а той заставаше под касата на вратата. Ето какво обаче препоръчват експертите в наши дни. Първо, по време на земетресение е изключително важно да запазим спокойствие, а не да се юркаме да напускаме сградата в паника. Освен обаче, ако не може да излезем в рамките на 10 секунди от началото на труса. Второ, да намерим най-удачното място, под което да се скрием, като например маса, бюро или касата на вратата до носеща стена. Външните стени, между другото, са най-опасни. Трябва да избягваме пространства с прозорци, балкони или пък рафтове с тежки предмети. Трето, ако се наложи да се евакуирате, никога не използвайте асансьора и не тръгвайте да бягате по стълбите, докато трае земетресението. Те са доста крехки. Четвърто, ако сте навън, намерете място, което да е далеч от сгради, дървета, жици и всякакви високи опасни обекти. Ако сте в градския транспорт, изчакайте да премине вътре. Не се блъскайте в паника. Как да се подготвим? За съжаление, както разбрахме, земетресенията не могат да бъдат предсказани. Но да си подготвен никога не е лошо. Най-елементарното нещо е да си подготвите survival раница, или хайде на български, раница за оцеляване, пълна с вода, храна, лекарства, фенерче и свирка.
дано обаче никога не се налага да я използвате. Какво е вторичен шок? След като сте усетили някое по-силно земетресение, е много вероятно да има вторично такова или дори няколко по-слаби труса. Това се случва заради приспособяването на земната кора към състоянието, оставено след основното по-силно земетресение. С две думи, скалите улягат и се нагласят. Вторичният шок също може да бъде опасен, особено ако по сградите вече има нанесени щети от първото по-силно земетресение. Второ такова може да ги довърши и да ги срути. Ако след първото земетресение сте забелязали големи пукнатини в конструкцията, по-добре не влизайте отново в сградата, освен при крайна необходимост. Да очакваме ли голямо земетресение в България? В сянката на събитията в Турция много хора се притесниха, че подобно нещо може да се случи и у нас. Дори имаше заглавие, че голямо земетресение в България е вече закъсняло с около 150 години. Както вече ви казах, подобни прогнози, ама изобщо няма как да бъдат направени. Така че, моля ви, не се паникьосвайте. Интересен факт. Министър Шишков каза, че панелните блокове след 88-ма са изчислени за 9-та степен по Рихтер. Така че около 1 и 600 хиляди българи можем да сме спокойни. Надявам се. Та, това е знаеш, приятели. Ако видеото ви е било интересно и най-вече информативно, може да оставите по един палец нагоре в подкрепа. Пък ако желаете да ударите едно дигитално рамо в нещата, които правя, използвайте бутона Thanks, който се намира тук някъде долу. Може да се абонирате супер бързо, лесно и безплатно, както се казва, от кръгчето с моята снимка, тук горе. Пък ако натиснете тази камбанка, ще получавате известия, когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните със знания и факти, бързо натискайте на някой от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!